Това е четвърти епизод на Minecraft Pocket Edition Survival the Best. Ето го и моя приятел. Направихме си енчантинг и се набухахме като котки. Така, да започваме. Let's go за дръва. Имаме... Буквално толкова сме добри, че гледате ли е това парк тук? Буквално. Чакай бе, чакай да... О, така! Лътка бе, отпече накрая. Доста сме се набухали. Да. Тук ли си меча? Вижте ми това, око, кирката и ето ви меча. Чакай. Написано е тук. Пробвам върху Марти. Чакай сме. Половин. Отдели, не стрелям. След като сме те направили. Не отстрели! Няма стрели. Чакай. Къде? Уау. Ох. Как е меча, не виждам? Вземи си. Колко е? Много често. Вземи си една. Защото съм ти сложил на бола инфинит. Демек? Безкрайни стрели, само една така. Виж, използвай една. Имаш още една. Това е пак. Яка. Само трябва вода. Водка! Мале, къщата ни се запази. Стига бе. Бре! Не, спок, направи. Защото бях да запалиш къщата. Коти. Само не смога. Къде? След последния ни път, като се загубихме. Да, но другото се бяхме загубили доста дълбоко в недъра и трябваше да търсим яката пътя за връщане. Значи... Къде бе? Така, ето ги лодките. Къде си бе? Къде си? Скачаме дюно търси с пак. О, даде ми 3 пържоли. На мене ми дадоха... Добре, ще се върнем след малко. Окей, хора, върнахме се. И така. Вижте мощното, което направих. Да, със слава буквално го направихме слава. Опитахме се да направим усилия, но ние сме тъпи и ретарди и не можем да правим усилия. What the fuck, пистилът така си изхвърлял? Не питам. Ето го. Бях трябва да го правя на тебе, ама... Що му удари? Сако съм си взял, що? Не викай, да съм кликнал. Това са моите старите. Ма просто бях с много слабо durability. Окей. Аре се возим на една лодка. Не. Чао. Искам да бъда... Я покажи колко златни ябълки съм ти направил. Фък, взех си старите ти неща. Не ги бе. Добре, се не почти неща. Еш хора при спаунера. И аз тям. Не само 4 лева. Аз правя да си хапна пържоли и спечи. Слава Богу, че има книги, че мога да си направя всичко в книги. Да. Добре, айде да бием зомбита. Да бъде изи. Може да набухаме само с... Айде, знаете, на едно от клипчетата на Minecraft оцеляването бях написал Великов. То не е така, а е Павел Великов, защото съм го объркал. Сори, Павка. Кое? След без искам ти да писах в Фейсбука Великов само. Къде падам? Тук трябва да се купаеш, тук като падаш веднага, не. Еми е това. Направи го. Какво? Абе! Къде ти стрелях? Аре, идвай. Аре, зомбите. Докато не ми си извиниш него. Извиня. Те убия, искаш ли? Хубаво, нали? Как ми каза? Мате! Не те бия, аз ти сам се удреш. Не, ти идваш към мен. Нищо не ти прави, как ти идваш. Прецакваш ме. Стига, бе, Мате! Стига си ме удрил. Не виж, че горе без това. Добре, айде. Чакай да го скупая това, да не... Да, ти още по-голема дупка направи. Сега ще виж какво ще направя.
Опа си не. Не го направих на истина. Наистина го направих. Сигурно. Да имам мъртъв човек. Мета те биех с морков. Аре, идвай! Морков, бе! Това е картоф. Картоф същото. Аре, идвай! Чакай да си извадим меч. Я да видя как копае кирката. После има удути. Къде отиде? Къде отиде? Не лай да видиш. Пази, кой в единия го? Чакай да го направим тъмно, а? Защо съм първи левел? Много за една секунда, нищо не се. Това е целта, за да стават по-бързо. Гледай, това беше от телефона, не? Естествено. Добре, що ме удържа? Само дръжба. Ще направи само да си мисля. Тепай. Не, човек. Дете мърмаш. Буквално съм да мисля. Изящената е годен ябълка. Виж какви ефекти ти дава. И така. Аз се махам. Откъде си ходихме? Ох, боже! Абе! Помогреш. И без да си Стига му дробе! зомбите! Нали малко се спамваха. То е тъмно, ара да си легнем. Тук има повече. И така хора, да знаете, че ще направя още 3-4 клипа. Имам време. Пичага. Така, избутай ми лодката. Ми взе моята лодка и си тръгна. Чакай, спри! Спри, бе! Помогреш, бе! Ами спри да изляза! Искам да си взема моето си. Не мога, трябва да спри. Спри! Стигам до лодката ти, бе, тапак. Окей. Аз без съм си. Нали се да не се разкарваш? Ето. Ема си. Ама аре да не обръщам зомби, искаш ли? Него, толкова е него, че и са женати си. Аз ще изпреваря. Съм по-бързо.
Не си, аз съм за теб. Просто гребеш с двете гребла едновременно. Добре, аре на бас, че можеш. Греби с двете. Легаме, нали? 7 левела за 2 минути. И така, хора, това ще е за този клип. Кратък. Да, 10 минути. Какво ще я кажа? Не пипа ябълките. Надявам се да ви е харесал и